Грандиозен концерт на Мистерията на българските гласове ни очаква на 11 юли в зала 1 на НДК. Те ще пеят заедно с носителя на 6 грами Джейкъб Колиер. В София Джейкъб ще представи песни от най-новият си албум, но всичко за концерта, който ще видим след няколко дни на 11 юли, ще разберем сега от организатора Георги Андреев. Здравейте! Здравейте! Какво ще видим на 11-ти, освен красивите гласове на Мистерията на българските гласове? Първо да внеса една поправка. Давайте. Аз не съм организатор, а композитор и диригент. Организатора е Бояна Бункова, която е менеджер и продуцент на хора на Мистерията на българските гласове. Така че това го казвам, да не се обръщат хората към мене относно логистични... Организационните въпроси. Организационни неща. В случай аз съм така артистичен... Организатор, така. Да го вкараме така. Това е един концерт, който е замислен много отдавна, още преди пандемията, но поради този факт беше отлаган до сега. Всъщност на 11 юли в зала НДК ще се състои нещо наистина много-много интересно. Съвместен концерт, който до сега не се е случвал. И този емблематичен хор, Мистерия на българските гласове, всъщност ние ще представиме по-голямата част от най-новата ни продукция, която всъщност премиерата и беше точно горе-долу преди една година, малко повече, която се нарича Гласове и струни, съвместно с Кварто квартет. И в случая вече, заедно с този изключително надарен музикант, Джейкъб Колиер, ще представиме, то ще бъде всъщност концерта на практика, както ще имаме самостоятелни изяви хора с Кварто, тук местото да кажа, че всъщност ще вземат участие и други страхотни музиканти, като Петър Миланов, китара, тамбура, Калина Андреева, контрабас. Така че аз ще бъда също, ще свиря и ще дирижирам въобще. Много ще бъде, роли да, имате забавно, в този да, концерт. Както ще по-отделно ще представим самостоятелни, така и което е най-интересното, ще имаме съвместни изпълнения. Ние ще вземем участие, хора имам предвид, в две от неговите песни, които аз дописах, хоровата партия. Той пък ще се включи в две от нашите изпълнения или може би три. Но това, като всеки един голям музикант, той обича импровизацията, както и всички ние. Така че, общо взето, да не... Можем да очакваме и изненади по време на самия концерт. Ще записвате и обща песен, доколкото знаем. Да, ще има обща песен. Ден, абсолютно. Кажете, да, може да бъде само една. Това, което се изпълни на концерта като съвместно изпълнение, със сигурност ще го направим на запис. Което вече води след себе си. Знаем, че ще влезе в новия му албум, всъщност, тази песен, която ще запишете. Правилно ли е? Да, най-вероятно. Кажете обаче, как стана срещата с Джейкъб? Къде се намерихте? Как го пленихте? Предполагам, вие сте го пленили, защото той не е, че няма успехи, но Мистерията на българските гласове. Това тук на този въпрос, всъщност, най-точен отговор и подробен може да ви даде Бояна Бункова, защото тя е осъществила контакта с него още преди да работя аз с Мистерията. Но, пак казвам, това е било, може би, 2019-та и 20-та нещо такова като период. И всъщност той е чул изпълнение на хора. Много се е впечатлил както от пеенето, така и от тембъра на гласовете, съчетанието и всъщност пожелал да направим нещо съвместно. Аз доколкото знам, той е голям фен на Мистерията на българските гласове, но чак сега, едва сега има възможност да застанете на една сцена значи, с него. В годините назад, като се обърна, защото аз така имам доста по-голям опит и наблюдение, чисто времево, аз си спомням, че този интерес към българската традиция, не оказвам фолклор това нещо, но българското пеене, свирене, танци и така нататък, периодично на вълни се избухва, така да го нарека, в световен мащаб. Това се още от 60-те години се наблюдава този... Има си пикове. Само Филип Утев, да. Следващия момент истерият... Интереса към Мистерията много ясно, един такъв много голям бум се забеляза края на 80-те години и от тогава всъщност тогава проявиха интерес към този тип пеене и хора специално.
Джордж Харисън, светла му памет, Кейт Буш, нали, въобще. И периодично така има големи световни музиканти се обръщат към фолклора. Знаете, моята съвместна работа с Найджел Кенеди, който също много е голям фен на нашите звуци. Маестро Андреев, кажете ни, колко сложна е организацията на всички тези хора на сцената? Защото това наистина, казахме, трябва много точен подбор, много всяко едно движение да бъде премерено. Колко е сложно? Отвърни, значи, изглежда много лесно и приятно. Кажа, в момента, в който стъпим на сцената, ние смятаме вече концерта за приключен. Тоест, той е както сватба. Свирни ли музиката, сватбата е свършила. Почне ли първия тон? Да. Тежката работа е преди това. Наистина, организацията за един такъв концерт, това го казвам от гледна точка и на директор на национален ансамбъл, наистина е много, много, много тежък процес и само който не се е сблъсквал реално с всичките предвидени и непредвидени проблеми и детайли, той не знае за какво става въпрос. Общо взето, защото сцената е, мога да го определя като лупа. Там и най-микроскопичният детайл се вижда в огромни размери, както като предимство, така и като грешки. Така че всякакви недостатъци публиката, ако който си мисли, че публиката не вижда, не, напротив, вижда и то много ясно. Разбира ли публиката, има ли този нюх? Разбира ли публиката, има ли този нюх? О, разбира се. Разбира се, особено българската публика е една от най-взискателните. Не знам защо е така. Може би наследство, може би вродена интелигентност на народа ни и склонност, но наистина е една от най-критичните и прецизни публики. И наистина е доста претенциозна. Така че сцената е едно место, където когато човек стъпи на нея, трябва да е на, айде да не го казвам 100%, но на 99.9% абсолютно наясно с това какво ще се случва. И въпреки това пак има непредвидими ситуации, но в случая с този концерт, пак да се върнем, защото малко се отклонихме от темата, в този концерт даже то ще бъде и проява на мила артистичност, ако си позволиме импровизации. А какво ви споделят хората за това, когато идват на ваши концерти? Притеснява ли ви по някой път критиката? Как я приемат тази критика? Ако ви кажат, това не ни хареса, може би трябва да поработите повече. Слънцето, което е слънце, питайте в Судан дали им харесва. Нали, в Норвегия може да им харесва. Но, значи, винаги никога човек не може да угоди на всички, да го кажа така най-грубо. Винаги има хора, които нещо няма да им е харесало, или поне да не кажа да не им е харесало, то да не са го разбрали достатъчно адекватно, за да го възприемат. Но това няма... Въпросът е по-големия процент от хората. И най-важното нещо... Да си тръгват доволни, щастливи. Да. Сега, тук е една много тънка граница, едно непрекъснато лавиране между това за един творец, било то певец, композитор, диригент или каквото, или музикант, да балансира между това какво се харесва на публиката и какво той иска да представи, което е нещо. Но най-важното е да бъде искрен в това, което прави. Винаги позорството, преднамереността, общо взето неискренността на сцената се виждат много, много, много ясно. Така че човек честен ли е, талантлив ли е, искрен ли е и дава ли максимално от енергията си и от желанието си да достави максимална наслада на публиката в фъда, това винаги се оцени и няма начин да не се хареса. Сега казваме винаги, като чуем мистерията на българските гласове, че има магия. Каква е тази магия, в която ни омагиосва? Понеже и вие сте част от тази магия. Така... Магия, така, това е малко езотерично понятие. Ами залата притихва, да. Чуват се наистина тези красиви гласове на жените. По принцип това е характерно за нашата страна и нашия народ генерално. Защото, винаги съм го казвал и пак ще го повторя тук в ефир, България е абсолютно, не харесвам тая дума, уникална, но единствената може би страна в света, защото има много други държави, които имат много по-богат фолклор от нас, но те са на огромна територия, те са цели континенти заедно.
Докато тук на изключително малко квадратни километри, 111 000 квадратни километра, е съсредоточено невероятно богатство, разнообразие и абсолютно палитра, безкрайно богата и почти неизчерпаема, почти неизчерпаема относно на какво се дължи това, исторически, географски предпоставки и така нататък, но наистина и това всъщност може би е тази нещо, за което прави нашата традиция да бъде толкова неповторима и толкова въздействаща. И трябва точно това да пазим традициите, абсолютно, които имаме. Да я пазим и да я развиваме. Точно така да я предаваме нататък. Маестро Георги Андреев в студиото на България сутрин. И отново да припомним за този грандиозен концерт, юли, който ни очаква. Зала 1 да. На НДК. Билетите вече са на приключване, така че побързайте. И сега успяхме да покажем на хората, че си струва да дойдат на 11 юли.